Управляващите коригираха и предишното си настояване границата да падне на 1000 лева, но редакцията им беше отхвърлена още на заседание на бюджетната комисия миналата седмица. Ограничаването на плащанията в брой не е единствената, но тя е част от комплекса мерки, които ние всички тук в тази зала сме гласували годините назад за ограничаване на сивата икономика. И тези комплекс от мерки дават своите резултати. Само за 6-месечието на 2017 година приходите от данъци и осигурителни вноски спрямо същия период на миналата година са с над милиард повече. Значителна част от тях се дължи и на мерките, които правителството и приходните агенции вземат за ограничаване на сивата икономика, контрабандата, нелоялната конкуренция. Опозицията отвърна. Уважаема госпожо Стоянова, борбата с сивата икономика не е с ограничаването на плащанията в брой, а е с контрола, който съответните институции правят върху това дали се издават съответните документи при плащанията, дали се дават касови бележки, дали се изписват фактури. А всичко друго, което вие тук така патетично го казахте, беше ясно поредното ваше поведение. Ние ще предложим нещо, което се надяваме никой от вас да не го приеме. Последва и бламиране в пленарната зала при гласуването на мените в данъчно-осигурителния процесуален кодекс.